Здравейте хора, аз съм Фан Геймер и това е моят първи епизод в The Galaxy. Както съм ви обещал, ще започна тук да правим нещо като поредичка. И сега ще питам кой иска едно в едно. И да, сървър има малък лак. Също така не забравяйте IP-то в описанието и моля се гледайте в описанието, писа доста интересни неща, като IP-то, някои други канали на други известни хора, скайпът ми. Все още няма Facebook страничка, но мисля да знае скоро време да си направя. Сега ексистирам в техомето, което се намира ето така тук, ние бяхме така. Някой ми показвам в честовете. Да станем, опа. Да, и... Търмосъня. Да, ето флаг. И ето това е в Ender Chest, 23 легендарки, една горе-долу фул брадва, това ми е дървото за къщата. Меч, про 4 сетове, 2, един меч и още една каска. Тук имам сетове и портали и разни други. В горния чест имам дърво, хляб и полшумки. Ако чуете малко подсмърчение, това е болен съм малко, за което се извинявам. Да. Ето това си варповите. Не котира на варпен, да има някой за PvP. Ако не, ще отидем в на Warp.net here, ето това представлява Warp.net, доста е хубав. Тук може... Опс... Не са тъчите. Айде, паднах. Не. Айде де. Как се? Ой, къде па? Аре, майче и гади, ще мога да се кача. Да, доста хубаво спаунът, не сега ще ви покажа спаунът, но значи много лагва на спаунът и това ще го покажа, въпреки че ще ми лагва доста. Да. И да, не много чак толкова много, иначе ето това е спаунът, сървърът беше рестартиран и тук може да видим портали. Ето за 64 бисквитки е един портал. Ако се питате за какво са и бисквитките, една секунда. Само да намеря, ето ги стелените и бисквитките са, порталите са тук, може да купуваш си с тях фулки. Например с 28 портала може да взема фул каска, фул chest plate, фул diamond leggings и фул full boots. Горе може да има full diamond pickaxe, full брадва, има пред Sharpness Spread Fortune 3 и тези, и full sword, само да го барна и ето го е. 24 портала може да взема един full меч, сега ще имам аз колко имам. Мисля, че не 24, но все пак да проверим. И аз имам 19, няма нищо, колкото толкова. Да, ще позирам хора на клипа за малко и ще се видим след малко. Така хора, здравейте, отново съм тук. Да. Warp, кой ще Warp да ви покажа? Warp. Warp.net here. Не може на него има някой да PvP, после ти покажа Warp SMS и Warp Shop. Да, ето това е Warp.net here. Уоу. Бъгнава ми се. Има. Юпи, имам се едно дърво. Но има голям лаг в недъра, за което се извинявам. И затова ще тира в пъхъл. Така,
Нека изхвърлим това дърво. Да, аре. Да, хора. Като цяло, за този клип. Аз бях Fast Gamer и чао от мен.